1991 година. Треньорската ѝ кариера започва от клуб Левски Иляна. В националния отбор работи като помощник треньор от 2003 до 2013. От 2013 до 2016 е старши треньор на националния ансамбъл, където завоюва 35 медала от световни купи, световна титла в многобоя с ансамбъл от Измир 2014, вице-световни шампионки от Штутгарт 2015 и по 2 медала в финалите на отделните уреди и от двата шампионата. Тя печели със своя отбор бронзов медал от Олимпийските игри в Рио де Жанейро 2016. Тя е единственият треньор по художествена гимнастика, обявяван 2 пъти за треньор на годината. Вашите аплодисменти за Ина Ананиева! Криси. Скъпа, прекрасна Ина, уважаеми фенове и любители на художествената гимнастика. Страхотно удоволствие и вълнение за мен за пореден път да кажа коя е Ина Ананиева. Ина Ананиева е едно безкрайно трудолюбиво момиче. Ина Ананиева е един прекрасен човек. Ина Ананиева е най-успешната треньорка в новото хилядолетие. Пожелавам ви да бъде много здрава. Благодаря и за всичко, което направи. Научи своите момичета как да защитават българското знаме навън, тук в България и по целия свят. Дължим ти едно огромно благодаря, бъди щастлива, здрава и винаги при нас в залата. Обичаме те, Ина. Много благодаря на Иляна за този пореден мил жест. Мислих, че скоро няма да плача. Благодаря на прекрасната публика за поредна година. Пълните зала Арена Армеец, да подкрепите нашите момичета, наистина сте прекрасни. Искам да поздравя индивидуално, защото това е невероятен пробив, което направиха Неви и Катрин, техните треньори и целият техен екип. Искам да поздравя новите момичета от ансамбъла за тяхния блестящ старт от началото на годината. И искам вашите аплодисменти за госпожа Раева за всичко това, което прави за развитието на художествената ни гимнастика. Специален букет цветя за Ина Ананиева от нейните златни момичета. Както разбрахте, Любомира Казанова е леко заболява, така че тя не е тук. Аплодисменти за Кристияна Тодорова, Цвети Найденова, Михайла Маевска и Ренета Камберова. Специални цветя от госпожа Мария Кигова за Ина Ананиева. Благодаря ти, Ина, за всичко, което направи за нашата гимнастика, да си живи и здрава и много, много щастлива. Специални цветя за госпожа
Иляна Раева от Златните момичета. Още веднъж вашите аплодисменти за Ина Ананиева. Специални цветя за Ина Ананиева от ансамбъл Девойки на България. Уважаеми дами и господа, искам силно да аплодирате ансамбъла Девойки, на които им предстои европейско първенство. Специални цветя. Специални цветя за Иляна Раева, Деспа Каталиева и Мария Игова. Специално от ансамбъл Жени. И за Ина Ананиева специални цветя от ансамбъла. Поднася ги очарователната Мадлен Радоканова, а това са всичките момичета, които след малко ще ги видите в гала спектакъла, така че не си тръгвайте. Теодора Александрова, Симона Дянкова, Елена Бинева, Лаура Трас, Мадлен и Стефани. Уважаеми дами и господа, Българската федерация по художествена гимнастика ще награди с плакети цветя